Здравейте, мили дами! Вие сте с Мама Гуру. Аз съм Невена и вярвам в гуру силите на всяка мама, повече отколкото тя вярва в тях. В днешното видео ще си поговорим за организацията на деня с дете. За тези от вас, които не ме познават, аз съм майка на малката Аделина, която вече е на цели 2 години. Това как организираме своята програма, когато сме сами или дори когато живеем само със своя партньор, но без дете, няма нищо общо с организацията на времето ни, когато имаме вече свое детенце. Когато имаме дете в къщи, настъпват редица промени. От своето раждане детето има най-различни нужди, които ние като родители трябва да удовлетворяваме, съответно времето за нас самите и за вършене на домакинска работа и други задачи рязко намалява. Митът, че жената остава вкъщи за да се грижи за детето си и това е едно време за почивка и релаксация, е абсолютно неприемлив за мен. Наистина, в момента, в който детето се появи, особено когато си говорим за първо дете, жената е подложена на голям стрес и това как организира времето си може да й помогне или може, разбира се, да действа срещу нея. И така, аз ще ви споделя за това какви мерки съм предприемала аз във времето, за да се справям по-добре като майка на малко дете, която не ползва чужда помощ. Също така ще ви давам и някои идеи, до които аз съм достигнала, за съжаление, твърде късно. Тоест, отново ще ви казвам от личен опит как съм си счупила главата и как вие може да не постъпите като мен. На първо място, когато бебето се роди, трябва да сме подготвени за това, че то се адаптира към заобикалящия го нов свят и независимо, че то прекарва доста голяма част от денонощието спейки, неговите интервали на сън може да не са точно като по учебник, т.е. не е задължително бебето да спи непрекъснато 3 часа, след което да се събужда за кърмене или за хранене съответно с адаптирано мляко, да си хапва, да му сменяме памперса и отново да заспива. Това нещо трябва да го имаме предвид, защото ако бебето ни се окаже не особено поспаливо, ние съответно може да се намерим в една трудна за нас ситуация да организираме времето си. Като останем в къщи, ние продължаваме да си имаме домакинска работа, трябва някой да сготви, трябва някой да почисти. Освен това, самото бебе гълта много голяма част от нашата енергия. Затова на първо място трябва да се ориентираме добре към това какви помощници имаме на разположение. Ако имате баби, използвайте ги. Ако имате татко, който има някакво свободно време, не се страхувайте да впрегнете неговите сили в ваша полза, защото много голяма част от времето си вие ще прекарвате сама с бебето и това ще ви изпива силичките. Като казвам да ползвате баби, нямам предвид да хвърлите детето на бабите и да се оттеглите в съществуване по-райски, а имам предвид това да ги ползвате за домакинската работа. Нашите баби поне не са от натрапчивите и функционират много добре с подадени задачи. Когато моята свекърва или моята майка са идвали на гости, аз просто винаги съм им казвала конкретно от какво имам нужда като помощ и те съответно са ми помагали с почистване, с прибиране на съдове или някакви такива домакински неща. Нещо друго, което наистина е добре да направите, което аз не правих през първите месеци, е да се опитвате поне някаква част от времето, в което бебето спи, вие също да си почивате. Не става въпрос за това вие да спите през цялото време, може би няма да имате нужда чак от толкова много сън, но независимо дали имате нужда да си дремнете или просто да полежите, да почетете нещо, да влезете в някоя майчинска група или да гледате някое Мама Гуру видео, направете го когато бебето спи, защото вие имате нужда и от емоционално възстановяване. Ако и вие като мен не разполагате с ежедневна помощ от някой друг и трябва като мен да се грижите както за домакинството, така и за бебето, тогава ще ви трябва наистина много добра организация. Аз правех всичко по домакинството, когато Ади спеше. Друг вариант, който намерих за себе си малко по-късно, беше да я оставям в шезлонг близо до мен, когато върша някаква домакинска работа или да я нося в слинг. Ако сте почитатели на бебеносенето, нещо от което ви съветвам да се поинтересувате предварително и съответно да се снабдите с необходимите материали и помощни средства, просто може да си сложите слинга и да носите бебето върху себе си, докато набързо почистите или изготвите нещо.
Според мен е добре да се ориентирате към възможно най-лесните решения. В видеото, посветено на хигиената в дома с бебе, съм споделяла някои идеи за това как може по-бързо и по-лесно да се почиства дома, когато имате бебе наоколо. В същото видео, освен това, разказвам и за това кои неща са важни според мен и кои не толкова важни по отношение на хигиената с бебе. Просто не се втелясвайте твърде много в почистване и готвене. Никой не очаква от вас да сте перфектната американска съпруга. Грижете се за себе си и за бебето, защото през първите месеци това е най-важната ви задача. Когато бебето порасне малко и започне да има възможност да седи полулегнало или пък седнало и да борави малко по-добре с ръцете си, може да се обърнете към неговите собствени способности да се самозанимава. Естествено, не бива да имате твърде големи очаквания за времето, в което то ще се самозанимава и вие, разбира се, ще имате възможност да свършите нещо друго. В началото това ще са 5-10 минути, но когато дълго време сте били и без тези 5-10 минути, това е един огромен диапазон от време за вас. Така че възползвайте се от всяка възможност бебето да си играе само. Първите неща, които съм предлагала на моята малка сладка Аделина да прави сама и да се самозанимава, е това тя да трака с някакви лъжици, покупи или пък по тенджерки. Друго нещо, което представляваше голям интерес за нея и съответно ми осигуряваше малко спокойно време, беше това да й дам една купа с дребни шарени неща. Разбира се, под дребни неща нямам предвид нещо, което детето може да изяде, в случай, че вашето дете лапа такива неща, но някакви малки цветни неща, които бебето да може да премества от една купа в друга. По този начин, когато тя започна да седи самостоятелно, се занимаваше по 15-20 минути и аз можех да свърша нещо малко по-смислено. Колкото повече порастваше, толкова повече се увеличаваха тези интервали, докато, разбира се, накрая се стигна до момента с прохождането. Когато бебето проходи, то се превръща в едно малко любопитно детенце, което прилича малко повече на камикадзе, отколкото на нормално човешко същество. И това е един наистина труден период, защото детето не може да бъде оставено дълго само. Ако вашето бебе като Аделина първо се научи да ходи, а след това се научи да се изправя само, без да се подпира на някакъв голям предмет, това е супер, защото то може да бъде оставено седнало по средата на стаята и по този начин ще сте сигурни, че ще го намерите там, където сте го оставили. Ако обаче детето може да се изправя само, трябва да сте изключително внимателни и то не бива да остава без надзор, защото във всеки един момент може да се изправи и да се метне към някой остър ръб, където да си причини някоя пеля. Затова смятам, че в този труден период трябва основно да се делегира. Когато съпругът ви е вкъщи, може да му давате някакви задачи в домакинството, да пуска миялната, да прибира съдовете, да пуска пералня, да сгъва дрехи и така нататък. Нещо друго, което можете да правите, отново е да се обърнете към баби или приятелки за помощ. И последното, разбира се, е това, че когато детето стане на такава възраст, че то вече ходи, обикновено в същия период то започва да спи по-малко пъти на ден, даже някъде около годинката, доста от децата спят само веднъж на ден, но за сметка на това спят по-дълго. Аделина премина към спане веднъж на ден някъде около година и един месец. В този период тя започна да спи, освен това и цяла нощ, нещо, което съм разказвала в видеото за отбиването на кърмачето. По този начин тя прекарваше един много хубав период от около 2-3 часа, даже някой път и 4 часа в обеден сън. Това разбирате сами, че е един много дълъг период от време, в който може да се свършат доста задачи и, разбира се, да се вземе и почивка. За 3 часа аз успявах да сготвя, да почистя и също така и малко да си почина. Ако обаче вашето дете спи малко по-малко или пък съответно това време не е достатъчно за да свършите своята домакинска работа, може да я разпределите между времето, в което детето спи за обеден сън и времето, в което то вече си ляга за вечерен сън. Аз съм супер фен на режима за спане. Това да въведа нормален час за лягане на Ади е едно от най-яките ми постижения. Това е едно от нещата, които ми носи най-много ползи в денонощието, така че ви стимулирам да помислите за това, кога искате детето да си ляга за нощен сън. Аз започнах да я слагам още от първите месеци да си ляга някъде към 8 часа, 8:30 най-късно, след което дори да се е будила за кърмене, това не съм го отчитала като някакъв проблем, ставала съм, кърмила съм я и тя е продължавала да спи.
По този начин и до ден днешен тя се качва горе в своята стая, за да бъде изкъпана и оправена за сън някъде към 7:30, 8 без 20, след което към 8-8:30 вече е заспала. Това означава, че от 8:30 нататък аз имам време, в което мога или да си почивам, ако през деня съм била по-активна и съответно съм по-изморена, или пък да свърша нещо друго. Затова, ако детето ви има добър режим на сън, може да разпределите задачите си и времето за почивка между неговия обеден сън и времето след като си легне за нощен сън. Последният период, за който мога от личен опит да говоря, е периодът след тръгване на детето на ясла. Когато детето тръгне на ясла или на детска градина, вие рязко връщате контрола върху своя живот, като не броим периодите, в които той е болен вкъщи. В момента, в който Ади тръгна на ясла, аз усетих една огромна разлика в живота си. Постепенно се активизирах отново да работя, но бях се върнала на работа на 4-часов работен ден, за да мога да имам все пак свободно време преди да я взема, в което да си свърша домакинската работа, да си направя любимите Мама Гуру видеа и други такива мои си задачи. След което, като взема Ади от ясла, към 5 часа след обяд, имаме все още смислено време преди сън, в което да си поиграем, да се видим, да ми разкаже за своя ден и въобще да прекараме едно пълноценно време заедно. Така че това е една огромна промяна в живота на родителите, естествено и на детето. Мили мами, надявам се днешното видео да ви е било интересно и полезно и да ви даде една реалистична представа за това какво би могло да представлява вашето ежедневие, когато имате детенце наоколо. Не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал Мама Гуру и да ме последвате в Instagram, където споделям любопитни моменти от нашия динамичен живот с малката Аделина, моя мил съпруг Велизар и нашата космата Клара. И на последно място, но не и по значение, не забравяйте да проверите моя нов уебсайт bgmama.guru, където пиша разни други неща, които ме вълнуват. Чао и до нови срещи, мили майки гурута!